Производство, преработка и дистрибуция на храни се извършва след регистрация или одобрение по реда на Закона за храните. Изискванията за регистрация се отнасят и за онлайн търговията. Това припомнят от Българската агенция по безопасност на храните. Ветеринарните инспектори призовават да се купуват хранителни стоки само от оператори, които подлежат на контрол. Закупуването на храни от нерегистрирани търговци може да представлява сериозен риск за здравето на потребителите, тъй като предлаганите продукти са с неясен произход и са добити при условия, които не са обект на контрол.